Пусна го. Давай, давай. О, ево. Този беше хубав. Ще изложи се, бързо опри. Поправи грешката. О. Какво? Давай, давай. Не съм я джуснал. Не бе, никой не е казал нищо от... О, правата да изтава. Това има ли край да се въртиш кръг? Нагоре ли се качваш? Да. Айде ще спреме клипа, като скачиш горе. Тук. Ево, ево. Тук само да Скочиш? скочи и край. Айде. Как се казваш? Аз си кажа имената. А? Как се казваш, да видим кой е пил клип? Аз съм Траки, тук. Как се пишеш? Траки. Ево. И това ми беше хубавия клип. Чао!